Здравейте хора, аз съм Мафиота БГ, тук с мен е Crazy Ports. Оу, фък! Ето, че сега падна и умря. Трябва да му правим погребение до къщата. Бега, бе! Абе, бега, бе! Мах си, вземи си тъпата пръчка и си мах. Айде. Ти, кой? От ми пречи са. Вали дъжд и ми правиш тук за 5 стинчи. Не сега. Като ти казват нещо. Взимаш си биберон там и да ще каза. Днешният клип ще е 10 минути. Днес ще играем с хака. Да направим малка изолация. Ще правим изолация на ето нас кола. Crazy Reporter. Днес за малко знам вече. Няма да е дълъг клипа, 10 минути това ще е последният клип за днес, защото снимах вече един. Всичко тук много е трудно на дъжд. Вам виждам сега. Не виждам да има много трудно. Вижда страхотно. И аз гледам горе-долу страхотно. Не знам. Ето, че сега ще оправим. Опа. Ще оправим малко. Крава. Ще пуснем блокчета до 164. Един стак. Тук ще ги сложим. Тук ще сложим кирката. Мастер. XP мастер. Това ще е нещо подобно като почивна зала. Пуснал съм летенето, за да е по-лесно, защото е висока къщата. Какво? Мисля, че не е Еми да, и тук този сървър е пълен с мини. така направи един стак и 4 сортове. И мине богато около. След малко ще трябва да се направя. Ще направим Ще трябва да излезе. да са две. Боби, искаш това да ни минута? Тоест мафията. Верно. Така стават две. Така ще сега да вземем за горния цент, за горния таван. Тук е мало и айрон. Сега ще го изкопаем. 64 го правим. Добре, аз сега оправям тавана. Така първо ще почнем с тавана, защото мислим, че ще е по-честно. Защото няма да вали дъжд и чакай да го направим тук. Така по-добре. Ето, че го направихме на слаб дъжд. Не. Аз имам кирка, не ми трябва друга.
Ето така ще малко ще оставим блокчета, после ще изчупим. Това няма да ви пречи, нали? Аз само после ще ги махам, няма да ги оставим. Тихо. Ай, не почвам. Сега не се занимавам с късни. И да. Ама не пей смърт. Добре. Така пак ще спълнем малко 64. Не малко, да, ама пак се избива. Спълнем 64 стак. Ще много Кабел става. Така вече направихме кабана. Надявам се да ви харесва това. Ето, че остава 4 минути до края. Какъв то кон влиза в къща? Сега ще го имаме. Абе, кон, това не е тук на мандра. Дави пари да ти убия. Ето така да ти яздам. Ай, Макс. Махни сладките от теб. Доста много. Ето, че всичко ще е от Cobblestone. Сега не ми е до занимаване. Крейзи, ела тук за малко. Вали ли? Виж, вече не вали. Аз видям. Крейзи, ела. Крейзи, ела тук, бе. Хайде. Къщата ви това, ли? Не. Аз затова те викам да помагаш за къщата, няма само аз докато строям. Яка става. Чакай да намерям дебели прозорци. Търсям дебели прозорци. Да знаете къде са? Сега не мога да ги намерям. Так, гледам. Не си спомням къде бех. Да, ето ги. Дай ми на мен малко прозорчета, за да помогна. Поне, знаеш колко ти дам? 32 прозорца. Чакай да ти ги дам. Ела тук, бе. Тук съм. Така. Взимай ги. Турай ги така, тук където са. На пода. Не, на пода, типа на пода. Я тук тия дупките отстрани, Да. За прозорец. Да стане по-яко, по-материално, по-живена тази къща. Защото е като лошадница. Ще я направим яка. Имаш ли факли в тебе? Да. Тури навсекъде. Добре. Не е по полдоса. Не е по това полдо. Отсветни колко да се осветли. Така. Да се озвижи. Тази къща ще е мен и Crazy Reports. Само аз мога да я
да по-забавно. Вече 10 минути е клипа. Да, вече. да. Ако искаш и друг и след това да снимам още един, снимам, за да довършим този клип. Ще снимам след този клип пак, аз ще снимам, за да довършим. Овцата. Да довършиме, да го направим по-хубав. И другия също ще е 12 минути. Ти имаш ли вълна? Вълна сега не. Аз имам едно. Да ти го дам ли? Не. Могам да ти читам едно или. Я сам събирам кабелство. Хубава ще стане тази къща. Епа. Да. Къде е така да изчупа? Не. Ти си за тебе. Горе по тавана забри ли да туриш? Каква тъмница е горе. Добре. Виж. Иначе виж сини очи има. Да. Аз имам зомби очи. Малики щупих това там всичко. Само да не умърса. Ето, че така, че... Опа. Сега ще трябва да чупиме и земята. Дек вратите. Да. И да турим. Чакай, ще сложи кабелство. Ма не! Спокойно. Долу беха вратите. Аз ги взех. Едната. Другата е в тебе. Не е в мене. Е, как да не? Не. Готов. Под земята е. Турай ga. Изкопали ga. Всяки изкопам да виям. И ти си го погребал вече, няма що. Ай, тури. Тури едната врата и да сме квит. Да си има една врата така. Чакай, ще направим още една. Чакай да сложи крафтинг тейбъл. Не е такова, бе. Мани го, бе. Така яко. Да, бе, така е. Така се едно някой бушарска къща. Мани го. Добре. С тия дъртове ти правим изолация на кметството. Сега сте изолация. Ето, че 13 минути вече клипа. What the fuck? На врата. Като чупиш нещо. Еми, С врата им дами и господа, надявам се да ви е харесало. Ще снимам още един клип и ако искате, пишете в коментарите, сложете лайк и се абонирайте за мен. Ще снимаме много клипове с Crazy Reports и други, и Fi 223 и много други приятели. Ако сложите 5 лайка, ще гърми. Довиждане.